Здравейте, приятели от YouTube! Аз съм Мия и днес снимаме първи епизод в DDC Night. Ако този клип не се беше провалил, щехте да знаете, че бяхме стигнали до тук и че сега събираме дърво, защото определено Kit Member не дава някакво дърво. Сега има малко дърво, но какво да се прави? А не ми беше... Нали, тя не ми беше провалила клипа, просто ми писа по скайп, аз спрях клипа, нали, не го спряха на пауза и за да си видя съобщението и тя и то самия бандикам беше спря да снима, което съжалявам. Също така аз и Анди сме се разбрали, когато тя приключи нейния клип, да пусне клипа, не да го пусне клипа, обърках се, да ми пише, че вече е готова. Аз, когато свърша клипа, аз ще пиша, че вече съм готова. Така че, да. Само, че ако ми пише по скайп, аз не мога да видя, защото пак ще ми спре клипа, но това не искам да става. IP ще има в описанието, който не знае в кой сервер съм. DDC Night. Старият София Крафт не е премиум. То много ясно да е. Защото това направиха нов София Крафт, който е премиум. Така че да, всички могат да влизат. И извинявам, че лагва. Това тук че по принцип си намерих подходящо място, но и аз общо не знам. Спирам в момента дърво. Аз и сме се разбрали поне в този сервер да не живеем заедно, защото това е моят любим сервер и нейният любим сервер и някакси да е по-различно. Така че, да. На 50 абоната ще има giveaway на интро за всички игри, не само за Minecraft. Така че да. Казвам ви просто. Ако решите да кажете на някой приятелче да се абонира за мен. Вече се надявам да направя по-качествени видеа, защото имам нов микрофон, който мисля, че е по-хубав, защото всички ми приятели казват много по-хубав е, много по-хубаво се чуваш и се надявам да е така. Да, имам почти стак необработено, което е много хубаво. Анди веднага си ги преработва, което не е много хубаво, но все пак. Се надявам да имам саплинг, за да мога да си посея там в двора да си отглеждам. Да, имам 5 саплинга или такива. Окей. Трябва да си намеря... Значи, единственото условие ми е Extreme Hills в савана. Това е единственото ми условие, защото много обичам савана, там не вали, немек по-малко лак. И Extreme Hills, защото съм запланирала да живея в Extreme Hills, защото там е много по-хубаво. Така че да. Още малко ще събера дърво и ще се върна. Хора мисля тук да живея. Първо имам дърва. Второ. Езеро или там каквото и да е. Има планини с точния размер, както аз харесвам. Не са твърде високи, не са твърде ниски. И да, тук ще е моят рез. Така че да. Да, хора, отново тук малко ще простите мястото, но Анди преди в този сервер с стария никнейм имаше ранг. Не знам по-точно какъв беше, но имаше Fly, Feed и тези. Да. Писах и на МСГ, но тя я няма, защото беше, каза ми по скайп, че е афка. И вижте, това е перфектното място. Демек, като си го изчистя на този леярд. Виж колкото има октоподи, езеро, гледка, отзад гледка. Абе, много хубаво. И то точно с нидина, както аз исках. Супер. Само, че не искам да имам са квартиранти, защото имах един много голям рез преди. И сега го изчистих, нямах къщи, нямах нищо. И просто имаше Виктория,
сигурно да знаете. Тя каза, махай си реса да си направя къща на своето място и аз, значи, това през тези дни и месеци даже, съм чистила, съм изравнявала, съм всичко правила къщи и като каза, и като разбра, че няма да играе тията, абе, махай си реса, за какво ти е? Аз така и така не си го махнах и там си направих всичките ферми и сега тук ще си направя всичките ферми. Да, вече имам доста дърво, което е много добре, защото дървото е един от най-ценния материал. Само сега надявам някакъв тук да не дойде и да ме пребие. Мисля, това да е за този клип, защото не искам да става твърде дълъг. Във втори епизод ще видите готова къща и да, не забравяйте да харесате, да коментирате, да споделите клипа, за да могат повече хора да го видят и да, до скоро!